Здравейте! Вие сте с YouTube канала на Асен Панов. Това е моята съпруга Богомила Панова. Днес с нея ще говорим, всички ли са призовани да хвалят Бога? И въпросът ми е към теб, Богомила, всички ли са призовани да хвалят Бога? Да, всички сме призовани да хвалим Господа. Без значение дали имаме талант или не. Господ не вижда на таланта ни. Той вижда в сърцата ни. Вау! Това е много силно, което казваш, че наистина Бог вижда сърцата ни. Ето защо Соломон е поискал чисто сърце от Господа. Чуващо сърце. А именно, чуващото сърце е чисто сърце. И затова Бог му е казал, поне ще си искал правилното нещо. Затова ще те благословя с това, с това. Просто перефразирам словото на Господа. И ако всеки един от нас в думата на Господа, в църквата на Господа, имаме чисто сърце, ти си призован да хвалиш Бога. Ти си призован да издигаш Бога. Няма значение дали си хвалител, няма значение дали си музикант, няма значение дали си просто човек, който си седи на стол. Ти си призован, понеже имаш чисто сърце. Матей 5 глава се казва, че чистите по сърце ще видят Бога. Вау. И всъщност, онези, които хвалят Господа, са онези, които могат да видят Господа във всяко едно нещо. И преди време апостол Илия говори за това, че онези 24-ма старци виждат нещо в Господа и затова непрестанно казват свят си, свят си, свят си. Отварят им се очите. Отварят им се очите. Ето защо ако ние не хвалим Господа, няма как да го разпознаем. Няма как да разпознаем това, което Той иска за нас. Това, което Той ни е призовал. Ако ние не се научим да хвалим Бога. Искам да кажа на хората, които си казват, еми аз как да хваля Господа, ако нямам чисто сърце. В Словото се казва, че искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Похлопайте и ще ви се отвори. Ако Соломон, Бог ме е дал чисто сърце, и ти, днес, приятелю, ако искаш чисто сърце от Господа, повярвай, че Той ще ти го даде. Той ще ти го даде, понеже ти ще искаш правилното нещо. Аз лично искам от Господа чуващо сърце. И това го вярвам, и това го живея, и това го чакам. Амин. Да имам чисто сърце от Господа. Амин. Псалом 34:18 казва, Господ е близо до съкрушените по сърце и спасява сломените по дух. Псалом 7:10. Моят щит е у Бога, който спасява правите по сърце. Искам да дам жив пример с мен, понеже често пъти, когато хваля Господа с чисто сърце, нещо се случва в живота ми. А когато заставам пред Бога да хваля Господа, защото имам талант, това не ми помага, това не ми дава чисто сърце. Приятели, когато заставаме пред Бога да хвалим Господа, ако нямаме чисто сърце, нашите дарби, приятели, няма да ни помогнат да имаме чисто сърце.